Бясна съм. Само да съм чула още някой да каже, че жива е скъп перилен препарат. Нека направим елементарна сметка. Най-вероятно продукта, който използваш от дома е между 27 и 35 пранета, даже може би 33 пранета и е на цена около 15 евро. Трябва да използваш продукт, който да омекотява водата, защото всички знаем, че в България е много твърда водата. Ще трябва да използваш омекотител, защото, нека си кажем честно, знаем, че твоя перилен продукт не може да се справи и трябва да добавиш омекотител, иначе дрехите ти ще бъдат твърди, ще скърцат, ще бъдат неприятни на допир. О, да, ще ти трябват и ароматни перли, не защото перилният продукт не го ароматизира достатъчно, а защото просто не може да се справи с неприятните миризми. И затова ще си мислиш, че ти трябва още аромат, който да добавиш. Ами, представям ви Жива. Първия и единствен в България жив перилен продукт, създаден от Жива. Това е иновация в бутилка. Литър и половина за 50 стандартно замърсени дрехи. А ако дрехите бъдат леко замърсени, то пранетата може да достигнат и до 100. Това е първия и единствен толкова високотехнологичен продукт в толкова малка бутилка. И това не е случайно. Да, избрахме да не спечелим толкова много от един продукт, но да направим много удобна бутилка за всяка една жена, да работи за толкова много пранета. Работи вместо агресивна химия с ферментация от царевични захари, с живи пробиотици над 75 милиарда, които продължават да работят активно в тъканите на дрехите, в пералнята и в отпадъчните води до 5 дни, грижайки се. Жива е разработен с неутрално pH, без агресивни съставки, съответно не ви трябва омекотител. Дрехите ви винаги ще бъдат меки и нежни след пране. От 30 до 60 градуса, да, може да перете и на кратки цикли, нискотемпературни програми. О, да, и понеже сме го разработили за българския пазар, знаем, че навсякъде водата е много твърда, така че работи и в много твърди води. И в края на краищата, когато теглиш чертата, разбираш, че ти не просто получаваш много висока стойност срещу парите си, ами всъщност не излиза толкова скъпо, защото всичко имаш ето тук. Научи повече в сайта на Жива.bg.